Господин премиер, благодаря за възможността да разговаряме. Поехте този пост в София в много деликатен момент, с много предизвикателства пред вас, като кризата с коронавируса, енергийната криза, а освен това и множество вътрешни проблеми, които има България. Кои са първите 5 неща, които ще направите през тази година, за да промените това възприятие? Първо, честита нова година. Надявам се всички зрители да имат една добра, здрава и успешна година. Темата за корупцията е абсолютно насъщен приоритет за България. Това, което искаме да постигнем и нашата визия е брандът България. Да предизвиква позитивни асоциации след като изпълним нашата програма и то така, че българските граждани и международните ни партньори да кажат: правителство, което иска промяна, може за кратко време да елиминира корупцията, въпреки че тя е била отдавнашен проблем за страната. Всъщност, първото, което вече направихме, е за първи път да създадем комисия за борба с корупцията към Народното събрание. Следва реформа, пълна реформа в комисията за противодействие на корупцията. Промяна в ръководството, промяна в правомощията за водене на антикорупционни разследвания, каквито до сега не са предвиждани. Следващото, което искаме да постигнем, е да направим промяна в дирекцията за вътрешен одит на Висшия съдебен съвет, защото това е този отдел в организацията, който следва да разглежда проблем свързани с начина, по който прокурорите си вършат работата. Това включва и главния прокурор. За мен това е задължителната следваща стъпка – да се даде възможност за назначаване на хора, които наистина държат на върховенството на закона и добрата работа на прокуратурата, включително и на главния прокурор. Съумеем ли да променим дирекцията за вътрешен одит, следва това, по което вече работят нашите експерти, а именно кой може да разследва главния прокурор в случай, че той престъпи закона. Защото при настоящата система, всъщност никой не може да повдигне обвинение срещу главния прокурор. Убеден съм, че налице е конфликт на интереси, когато подчинен на главния прокурор, някой друг прокурор, комуто са дадени правомощия да повдигне обвинение срещу главния прокурор, то тогава има конфликт на интереси. Идеята, която обмисляме, е някой от висшите съдии да бъде назначен за временен прокурор, който да може да разследва действията на главния прокурор и след приключване на разследването да се върне към работата си като съдия. Така можем да отделим разследването на главния прокурор от последващата система. По този начин никой, който разследва главния прокурор, няма да се опасява какво ще се случи с кариерата му след това. За това не ви ли е нужно квалифицирано мнозинство? За тази финална крачка ние обмисляме как да осъществим промяна в закона, която не изисква промяна и в Конституцията. За първата крачка също не се изисква промяна в Конституцията. Говоря за Комисията за противодействие на корупцията и реформата там, за която е нужно обикновено мнозинство. За промяната в дирекция вътрешен одит ни е нужно квалифицирано мнозинство, а това е проблем, с който трябва да се справим, независимо дали ни се иска или не. Но дори и да не успеем да го гласуваме в парламента, ще стане пределно ясно кой е срещу, защо е срещу, а ние ще направим процеса максимално прозрачен. Убеден съм, че ако предоставим правомощия за разследване на тази нова агенция, ако работим с Европейската прокуратура, ако успеем да създадем нова система, която, ако се наложи, да може да разследва главния прокурор и ако всички тези стъпки не се нуждаят от квалифицирано мнозинство, това ще е значим напредък към промяна в системата. And all these steps are without qualified majority, that will be a significant steps for this to change the system. Тоест, за момента борбата с корупцията си остава водещ приоритет. For what we have promised our voters and what we have promised. Водещ приоритет относно това, което обещахме на нашите избиратели и това, което сме обещали пред себе си да направим. Но имаме и други два приоритета, по които трябва да работим. Увеличаване броя на вакцинираните сред населението в България. Отбелязахме съществен напредък. Преди две седмици тук интервюирах според мен българската версия на доктор Фаучи. И интервюто продължи 45 минути. Освен това дадохме началото на програма за 100 млн. лева за вакцинация на
възрастните хора, като ги стимулирахме с 75 лева, ако решат да го направят. Тази група от населението е с най-висок риск. С радост мога да кажа, че макар това да бяха празнични дни, през периода от 10 дни имаме над 100 000 нови поставени ваксини. В това отношение, макар програмата да не е много популярна сред всички хора, тя вече има признаци за добри резултати. Това е другият голям проблем. Вие се борите с масовото колебание относно ваксините, а някои от коалиционните ви партньори открито са против ваксините, докато други нямат ясна позиция по вакцинацията. Така е. Мярката не е популярна и ние губим политическо доверие заради нея. Но това не ни притеснява. Важно е това да се направи и е важно да се направи заради хората. Лично аз съм готов да платя цената. Още в първия ни ден направихме задължително за всеки в тази сграда или, ако иска да я посети, да има зелен сертификат. Започнахме от себе си, а сега искаме това да се приеме и в парламента и всеки там да има зелен сертификат. Изискването вече е въведено в Министерството на образование. Така че започваме от администрацията, а след това се насочваме и към най-уязвимата група, а именно възрастните, и след това ще продължим с силна популяризация на кампанията през следващите няколко седмици. Няма да направим вакцинирането задължително, защото смятаме, че подобен натиск би предизвикал силна реакция и враждебност, каквито не искаме да има. Но ние ще настояваме да се осъществят всички възможни доброволни мерки, независимо какво ще ни струва това. On all possible voluntary measures that we can achieve, we'll push ahead, no matter how much it's costing us. Освен вакцинацията, планирате ли други мерки срещу настъпващата вълна от Омикрон? I mean, vaccination for me is the most solid scientific way to do it. За мен вакцинацията е най-силният научен метод да се направи това. Ежедневно получавам доклад с броя на заетите болнични легла, броя на COVID пациентите в интензивните отделения, броя на заразените. Следим всичко отблизо и надеждата ми е, че ако успеем в следващите 3 седмици, ще можем да преминем през вълната от Омикрон, без да затваряме държавата. Дойдохте на власт, като обявихте промяна. Основният ви приоритет е корупцията. Говорите за промяна в съдебната система. Бившият премиер Бойко Борисов често е обвиняван от опонентите си в намеса в съдебната власт. Как определяте разликите между себе си и него? Какво основно ви различава от предишното правителство? We really believe that corruption has to be eradicated completely. Ние наистина вярваме, че корупцията трябва да бъде напълно изкоренена. Не вярвам в старите убеждения, че видите ли, корупцията съществува, защото тя е част от културата, или съществува, защото е традиционна, че не може да бъде изкоренена, че трябва малко да я намалим. Това, което можем да направим, е да кажем нулева толерантност към корупцията. А важният въпрос е защо можем да го кажем. Причината е, че по време на предизборната ни кампания ние не взехме дарение от нито един бизнес с интерес към държавни поръчки. Цялото ни финансиране дойде предимно от 100% експортно ориентирани технологични компании, които са най-вече наши приятели. Така че ние не сме зависими да връщаме услуги на някого. Зависите от приятелите си. Приятели, които имат 100% експортно ориентиран бизнес. С други думи, това са хора, които после не искат да участват в държавни проекти, защото корупцията се осъществява чрез държавни поръчки. Затова не набирахме средства от никого като потенциален клиент на държавата за възлагане на поръчки. Не сме сключили политически сделки с нито един човек, който ни е предлагал подкрепа в един или друг регион. Не сме работили по никакъв начин с нито един от така наречените олигарси. Ние сме напълно независими да взимаме решения и това е така от самото начало. Нямаме стари зависимости, които биха надвиснали над главите ни. Нищо такова. И това ни дава възможност да излезем с силно мотивирана стратегия, нулева толерантност към корупцията. В България никой не трябва да е над закона. И вие смятате, че коалиционните ви партньори също застават за това? That the coalition partners
Убеден съм, че коалиционните партньори напълно разбират, че ние ще проявяваме нулева толерантност към подобни прояви. Поне аз го разясних на коалиционните ни партньори и смятам, че по време на разговорите ни те го разбраха и ясно заявиха, че тази коалиция ще остане на власт до тогава, до когато можем да поддържаме тази нулева толерантност към корупцията. Ако да речем един от коалиционните ни партньори изневери на тази позиция и това доведе до падане на правителството, така да бъде. С други думи, ние сме силно ангажирани с това, което казваме. Но от видяното и чутото от коалиционните ни партньори до момента е ясно, че те поддържат същата риторика. Изпитание за истинската ни мотивация ще бъде първото тело. Разговаряме и с нашите представители в парламента, защото всички сме хора и сме им казали, че ако заловим член на нашия екип в подобна постъпка, за нас това ще е силен довод, защото ще започнем от себе си. Никой не е изключен от тази стратегия и ние сме силно ангажирани с изпълнението и напълно независими сме, така че да можем да я изпълним. Nobody is excluded from this strategy and we're very committed to do it and we're fully independent to be able to do it. All right. One of the top priorities of the previous government. Един от приоритетите на предишното правителство беше присъединяването към еврозоната през януари 2024 година. Ще спазите ли този срок? Нямам предвид изпълнението на техническите изисквания, а по-скоро наличието на политическа воля да се приеме еврото през 2024. Питам ви, защото финансовият министър заяви, че политическото решение в крайна сметка зависи от информационната кампания, която той планира. I come from business and my business background and I fully understand the benefits of the eurozone. Аз съм бизнес човек, произхождам от бизнес средите и напълно разбирам ползите от еврозоната. Знам, че няма преводни такси, което е важно, ако бизнесът ви е експортен. Знам, че рисковата премия за страната ще се понижи. Така че да, ние сме решени да спазим тази дата. Това, което трябва да се направи и за което ясно говори финансовият министър, че това не може да стане изведнъж. Трябва да подготвим и създадем мащабна информационна кампания, така че да избегнем проблеми. Подобно на тези, които днес виждаме с ваксините. При слаба комуникация и опит за принудително налагане на населението, винаги се появява риск от политически брожения, които не биха намерили почва при добра информираност. Така че да, ние несъмнено сме ангажирани с датата 1 януари 2024 година. Разбираме икономическите ползи от това и се стремим да е неразделна част от финансовата ни политика. Но трябва внимателно да подходим към комуникацията и за това трябва да започнем отрано. Това е част от нашия план. Да не поднасяме изненади и да разговаряме с всички заинтересовани страни за практичната страна на нещата. Например, за какъв период ще трябва да има отчетности в евро и в лева в кварталното магазинче? Какъв е подходящият период? Доколко ще има счетоводни проблеми за дребния бизнес? There be two cash registers in leva and euro in the small shop next door. What should be the right period? How much should be the accounting problems to this small business? Да, това е част от плана, прият по-рано тази година. Да, това трябва да се комуникира подходящо и може би да се преработи и да се включат забележките на засегнатите, така че когато осъществиме прехода, той да е възможно най-гладък. Част от икономическите ми разработки в Харвард беше да се провери какъв ще е икономическият ефект върху повишаването на цените, когато се приеме еврото. Данните, с които работех, ясно показаха, че това не създава реална инфлация. Единствената разлика беше от 0,3% и тя идваше основно от закръглянето на цените. Разбираме икономическата основа. Искам това да стане заради ползите и единственото нещо, което трябва да направим, е всички да разберат неговата стойност. We want it because of the benefit. The only thing is we have to make sure that everybody understands the value of it. Do you see any risks from adopting the euro? Виждате ли някакъв риск в приемането на еврото? Особено сега при инфлацията в еврозоната. Инфлацията в еврозоната е нормален резултат от провежданите политики. Когато налице е цялото финансиране заради COVID, всички тези нови планове за подпомагане на възстановяването и устойчивостта, цялата подкрепа на различните правителства от еврозоната, нормално е когато увеличиш паричното предлагане, без непременно да се увеличава реалният БВП, да се създаде инфлация. Това е обикновена икономика. Това се случи във всички европейски държави. Това се случи в България, като
при нас има един допълнителен фактор, който е напълно логичен. Нашата социална политика, нито един пенсионер да не остане под линията на бедност, защото ние сме убедени, че нито един пенсионер не трябва да живее под линията на бедност. Затова увеличихме най-ниските пенсии, което породи пряк ефект върху разходите. Тук няма елемент на спестяване и каквото и увеличаване да беше дадено, то беше похарчено в икономиката. А това ни донесе допълнително покачване на инфлацията, но смятам, че тя е нормална. 1,5% над европейската инфлация. Трябва внимателно да се следят тези последици, но аз съм убеден, че няма системен проблем, който да създава риск за България. От много години валутния курс е фиксиран, няма прекомерно надвишаване или излишъци от търговския дефицит, които да не са овладени. Така че за нас преходът би трябвало да е сравнително лесен. Левът вече е фиксиран към еврото, а ще можем да се възползваме и от по-ниската рискова премия и нулевите разходи при транзакциите. For us it should be a fairly easy transition to happen. We already pegged to the euro, might as well get the benefit of the lower risk premium and the zero transaction cost. Да поясним, вие запазвате фиксирания курс лев-евро на сегашното ниво от 1,955. Точно така. Това е много важно за хората, за да гледат на тази промяна като на нещо, което не е много различно от сегашната ситуация. Но чисто икономически ние отговаряме на всички критерии по такъв фиксиран курс. За малка, отворена икономика като тази на България, това означава, че именно това е нивото, на което влизаме в еврозоната. Смятате ли, че са възможни други проблеми заради критериите от Маастрихт до 2024 година, предвид повишените държавни разходи, например? Много бях доволен, когато финансовият министър съобщи, че дори през тази година на COVID, при огромните надвишени разходи по целия свят, ние все още успяваме да постигнем 3% дефицит, а това е добре. Това означава добре свършена работа, въпреки обстоятелствата. Успели сме и аз съм особено доволен от това. Първите промени бяха в агенцията по приходите. В момента никой не може да укрива данъци благодарение на политическите си връзки. Когато говорим за нулева корупция, това е свързано и с агенцията по приходите. Успяхме да съберем значителна сума приходи, доста над очакванията, което създаде допълнителна възможност за разходване през декември. Създаде допълнителна възможност за разходи през декември, но все пак спазихме критерия за 3% дефицит. Трябва ли дефицитът да се свие през следващите години? No, I don't think so. Next year... Не, не смятам. През следващата година трябва да се опитаме да имаме 3-4% дефицит, какъвто между другото ще имат повечето страни в Европа. Според мен по-важното е как ще се харчи този дефицит. Ако той бъде инвестиран ефикасно във всички неща, които искаме да направим, ако се инвестира в нулевата толерантност към корупцията, то това е умна стратегия, която да се приложи в периода на възстановяване от COVID, а също евентуално и през следващата зима, когато е възможно все още да има след вълни. Така че към настоящия момент... Но 4% вече е над критериите от Маастрихт. Да, но през следващата година можем да си позволим дефицит 4%, а следващата година определено ще се вместим в критериите от Маастрихт. Мисля, че това е и целта на повечето европейски финансови министри. Така ще бъдем в синхрон с Европа. Мисълта ми е, че при нарастваща инфлация, ако трябва да осъществите големи инфраструктурни проекти, то би било умно това да стане възможно най-бързо. Същевременно стигате да се изпълняват ефикасно и с механизъм за избягване на един не толкова прозрачен процес на търгове, това ще е една добра стъпка. Okay, how about the Schengen area? Bulgaria has been... А шенгенското пространство? България от години е изпълнила техническите критерии, но очевидно има недоверие в европейските ни партньори. Корупцията също е проблем. Какъв е планът ви? Аз съм голям оптимист за Шенген. Смятам, че в момента, в който партньорите от Европа видят, че плановете ни се материализират в реални действия и проявяваме нулева толерантност към корупцията при граничния контрол, ще имаме силна антикорупционна стратегия с осезаеми резултати и при изпълнените останали критерии всичко се свежда до резултатност и доверие в това, че думите ни ще станат реалност. Ако допуснем, че случаят е такъв, ние вече сме започнали дискусии относно скорошното
отваряне и преразглеждане на кандидатурата ни. Надявам се, че още при председателството на Франция ще отбележим съществен напредък в това отношение. Убеден съм, че България трябва да бъде в Шенгенското пространство и смятам, че ако в следващите месеци покажем обещаните резултати, това ще донесе правдоподобност на искането ни нашите партньори да признаят напредъка ни. In the Schengen area, and I believe that within the next few months, showing the results that we're promising should give the credibility for us to be requiring from our partners to acknowledge this progress. So you're expecting progress in the next 6 months, and do you have you set for yourself or your government a deadline to actually? Тоест, вие очаквате напредък през следващите 6 месеца. Поставили ли сте си краен срок за себе си и за правителството за влизане в Шенгенското пространство? Първо искам да свършим нашата работа, да покажем резултати и след това да изискваме. Но очаквам европейските ни партньори да подкрепят големия напредък, който бележим с ясното разбиране, че отварянето на Шенгенското пространство за България ще е добър сигнал, че сме успели да изчистим системата тук. Значи за сега няма краен срок. Надявам се наистина това да стане през следващите 6 месеца, да подновим процеса и да имаме ясен краен срок за влизане. Back in the process of having a clear deadline for entry. Okay.